Промени в правилника за реда и условията за отпускане на финансова помощ за новородени или осиновени деца на територията на община Враца бяха разгледани днес по време на редовното заседание на Общинския съвет. Предложенията бяха направени от групата Общински съветници от ВМРО. Основните промени с сега действащия правилник са именно образованието. Тоест, ние предложихме колкото по-висока степен на образование има даден родител от двойката, която има новородено, толкова по-голяма еднократна финансова помощ от страна на община Враца да получава. В съответствие с това ние определихме точни конкретни суми, които да получава даденото семейство. Става въпрос за двойки с средно образование, сумата да бъде в размер на 300 лева, двойки с еднаква степен, да кажем, бакалавър 350 лева и двойки с степен магистър 400 лева, като е добре да се уточни, че се взима предвид по-високата степен на образование на един от родителите. От ВМРО уточниха, че промените са насочени към насърчаване на образованото родителство. Ние това обсъдихме и многократно преди самата сесия, че по никакъв начин не може да се приеме, че този правилник е по някакъв начин дискриминативен. Точно обратното, той е стимулиращ правилника. Да, чуха се различни мнения, че може би многолюдните ромски семейства ще бъдат възпрепятствани да получават тази еднократна финансова помощ, но в крайна сметка никой не им забранява да завършват своето образование. А и всички разбирате, че образованието е наше задължение по конституция, така че основното нещо в този правилник е родителите да са образовани, да имат средно образование. Като се има преди, че средно образование е завършен 10-ти клас. Мисля, че това е нещо съвсем нормално и не би трябвало да получаваме обвинения. Чуха се разни обвинения, че има дискриминация. Аз не виждам дискриминация. Виждам необходимост. Предложението за промени в правилника от страна на ВМРО не бе прието от местния парламент. Имаше така двусмислено обяснение, че документът, който предлагаме, е непълен. Има някои пропуски. Аз подробно съм коментирал на заседание на комисии и такива пропуски тогава не бяха споменати. Част от направените предложения от колегите ние като вносители ги възприемаме и след като ако бяхме го приели днес на първо четене, имахме възможност до гледането на второ четене да бъдат коригирани в този правилник и да стане наистина един работещ правилник. С известна доза разочарование така приехме неподкрепата на дадени общински съветници, които дори не изложиха ясни конкретни мотиви за тази неподкрепа. Разбира се, това няма да ни откаже. Ще продължим да гледаме правилника, ще продължим да го апгрейдваме и ще го предлагаме докато се приеме. Общинските съветници заявиха, че занапред ще настояват за промените в правилника за отпускане на еднократната помощ, докато не се постигне консенсус между страните. То ние ще направим някои корекции. Според забележките, които внесоха нашите колеги общински съветници, се надяваме наистина здравия разум да наделее и да се приеме този документ и да бъде в интерес на нашите съграждани.